За мен изключително важно за сега да се говори за ситуацията в света след 24 февруари 2022 година. Така се случиха нещата, че ние живяхме, нашето поколение, ние живяхме след военния, доста дълъг мирен период, в който изглежда, че живяхме с илюзия, че светът е стабилен, че всичко е наред, че ние сме защитени от различни световни организации, като ООН, така нататък, че ако нещо някъде се случва, то се случва основно в страните на третия свят, където войните предимно са и конфликти предимно са на религиозна основа. Нас това не ни касае, нали? Териториалните войни не ни касаят. И когато Русия нападна на Украина на тази дата, нещата се обърнаха генерално въобще в света като представа за нещата. Тогава се замислих за това, че демокрацията всъщност е неспособна да защити самата себе си. Демокрацията се оказа по-слаба и по-неможеща пред диктаторски режим, който, например, в случая установил Путин, променяйки Конституцията, доживотно управление и така нататък, погазвайки всякакви възможни демократични принципи и нападайки една суверенна и братска страна. И тогава се озовахме в света, който е коренно различен. Какво се случва? Ние планираме да пътуваме до Марс, ние планираме да приземем други планети, ние искаме да развиваме здравеопазване, искаме да защитаваме природата, нали, полагаме всякакви странични усилия, защото в някаква степен сме задоволени от към, да речем, някакви битови неща, имаме си някакъв стабилитет. Но се оказало, че въобще всичко е абсолютно илюзия и утопия. Ние върнахме се обратно в епохата на войните, епохата, в която силния определя режима и порядъка на света, световния ред, така да се каже. И този силния най-често е диктатор, този силния не се съобразява абсолютно с никакви постановления, никакви организации, с нищо. И какво се получава? Страните, които имат оръжие, а най-добре да има и ядрено оръжие, нали? Което, ако по-рано говорихме, че ядреното оръжие е нещо, което би трябвало да гарантира световния мир, се оказва, че това е един прекрасен начин да рекетираш този мир. Тоест, когато ти го притежаваш, всички те слушат. И така, и може би това е основното. Другия въпрос е вече как конкретно преживява това една страна, в която това се случва. А това е не е много голяма страна. Като население, да речем, около 45 милиона, спрямо около 145 милиона Русия, какво е това? Какви са шансове на такава страна? Какви са шансове на страна, например, всяка страна от Европейския съюз, което, да речем, България тоже, спрямо някакви големи страни? Добре, ние сме в НАТО, ние сме защитени по някакъв начин. Това така ли? Гарантира ли някой на някоя страна след това, което се случило, някаква сигурност? Според мен не. Просто това е, което аз мисля за нещата и затова мисля, че трябва да се говори. Както и в случая, иначе, нали, за работата, която аз представям в тази изложба, това е един вид дневник, който аз го водя от началото на войната, който за мен е като човек, който живял в мирните, спокойните години на сигурност. Всичкото, което се случвало всеки ден, всичките ужаси и кошмари, това беше някакъв шок, през който преминава и аз го показвам. По-голямата част от нещата са представени на базата на разкази, които имам от много близки хора мои. И тези разкази са също визуализирани по този начин. Около 7 милиона украинците са били принудени да напуснат Украина и да живеят в друга страна. Какво значи да напуснеш Украина? Това значи да напуснеш работата си, където си работил, домът, който не се знае кой ще го заеме след това, а всъщност се знае. Защото, например, знаем прекрасно, че Мариупол, който е бил тотално разрушен от
руснаците, след това изравнен фактически с земята, след това там са построени някакви блокове и какво? Населени с руско население. Тоест това е възможно в нашия 21 век, който би трябвало да вземе някаква поука от 20 век, от двете първи войни, кръвопролитни и страшни, и това да бъде една невъзможност, оказа се една абсолютна възможност, че може да бъдеш изгонен от къщата си, може твоята къща да бъде превзета от друг човек, от друго население, от друго семейство. Нещо, за което сме само чели книги и гледахме филми. Това е тъжната истина на това, в което мир се озовал, светът се озовал след агресията на Путин. И сега, нали, на какво сме свидетели вече? Кутията на Пандора е отворена. Какво става сега? Демокрацията в Америка. Идва Тръмп. Какво става? Аз искам Гренландия. Сега, да вземем Гренландия, да вземем още нещичко. Така. Всяка страна сега започва да иска нещо. Китай се струпва войските до Тайван. И сега, това е света, в който ние сега живеем. И най-важното за мен е това, че светът започва да се въоръжава. Ние не даваме вече пари. Дори тези пари ни даваме за тези теми, които са ни вълнували до сега, като екология, като същото и здравеопазване, къде са болниците, къде са оправени пътищата, къде са всичко това, за което ние трябва да даваме пари. Но ние трябва да купуваме самолети, ние трябва да купуваме танкове, ние трябва да въоръжаваме с модерните дронове, защото технологиите на войните напредват и трябва нови технологии и така. Така че това е, може би, основното нещо, което ме шокира и което ме вкарва в един много голям песимизъм. Какво ще оставяме за поколението след нас? Каква сигурност? Каква планета? Какво им оставяме на децата, които трябва да живеят в следващите години? Една до зъби въоръжена планета, в която всяка страна се е въоръжила и си гледа как да оцелее изобщо в този свиреп свят, в който вече нито тези структури като ООН, нито там с нейният съвет за сигурност или разни други, не са способни, абсолютно не са способни да удържат алчността, силата на парите и възможностите на богатите държави или, например, диктаторските в случая, които вече набират и много голяма скорост. Така, песимизм е тъжната истина за нещата. Това, на което исках да дам глас.